Jo, zdravejte. Днешно видео е за мулч отново. Само че този път не е с бадемови черупки, а с орехови. Виждате добре на вашите екрани. Това са орехови черупчици. Идеята на мулча е основно да спира слънчевите лъчи, от което имам много ползи, защото примерно задържа влагата, така почвата не се изпарява влагата от нея толкова бързо. Другото, което е, поддържа температурата зимата, в случая това не е случая при мен, и също така плевелите растат по-малко. Това е може би най-ценното. Не, всъщност най-ценното е наторяването. Това нещо, като се превърне после в тор, биологичен, ще подхрани много растенията. При мен случаят е точно такъв. Искам да ги подхрани, както и искам да спре плевелите за известно време, докато се развие това растение, стане малко по-голямо така. Виждате го добре, е това нещо, но това всъщност е умряло. И тук има едно мъничко. Ето го мъничкото. Сега ще видите това. Тая пръчица. Ето тази пръчица. Тази пръчица е издънката, така че е живо. Надявам се и остане живо и се развие така, както и да е. Това не е важно, не е предмет на днешното видео. Въпросът е, че докато е малко, някакви плевели могат да задушават, да му крият слънцето и така нататък. Аз да не го виждам и като плевя да го отскубне него. Та много е полезно да има някакъв мулч. И мулчът от орехи, т.е. от орехови черупки, е доста подходящ, защото те бавно се разграждат и съответно дълго време ще стоят. В случая, за това видео съм направил така съвсем символично един пръст някъде и слънчевите лъчи със сигурност ще минават между черупчиците, ще растат някакви неща, но няма да е като нищо. Ще има някакъв ефект, накратко. Но ако вие го правите, съветвам ви да направите така поне 3 пръста. Поне 3 пръста, аз просто не разполагам с повече черупки за момента. С 3 пръста слой от някакви черупки, каквито и да са. И това е. Това е в общи линии. Мулча наистина помага, наторява, помага срещу плевелите, временно, но все пак помага. И топли наистина зимата, задържа влагата пък лятото, ако нямате напояване някакво, каквото имам аз в случая, виждате капковото. Ако нямате, а и да имате, пак помага, ако си пестите водата, ако ви е от ВИК. Има много ползи. Ами, затова е днешното видео. Демонстрация на мулч от орехови черупки. Готино, нали? Наистина е готино, особено и за растението. Хайде, до нови срещи. Ако ви е било полезно като идея това нещо, може да се абонирате към канала, да поставите палец нагоре, да напредваме системата на YouTube. И до нови срещи, нови екзотични плодове. Хайде, чао, чао, пао, пао.